познах ги едно. Александър Александров, футболист номер едно на тази среща. Първо честито, заповядай наградата. Последния път, когато бях тук в Търново, си говорихме с теб, ще кажа на нашите зрители, тогава ти направи страхотен двубой, победихте Етър тук с 2-1. Образно казано, поиска си наградата за играч на матч. Аз ти обещах да ти я дам следващия път, сега, напълно заслужено. Честито, доволен ми изглеждаш. Да, доволен съм от трите точки и се радвам, че вкара гол. Редко ми се случва това и съм щастлив днес от матча. Помниш ли кога за последен път вкара гол в елита на българския футбол? Помня, да, срещу Славия мисля, че беше. Победихме 3-2, още в Черноморе играх. Ма беше доста отдавна. Дали не беше пък срещу Калиакра преди 6 години, когато победихте с 5-0? Да, срещу Калиакра, да. То още по-отдавна. Така беше наистина, но това попадение е много по-ценно от онова, което вкара, защото тогава Черно море и без друго ще се спечели, а сега постави Етър по пътя към изключително важен успех. Колко важен всъщност според теб, според футболиста, според треньора? Мисля, че беше този много важен мач за наш психически, като отбор и като цяло трябваше да се дигнем. Та победа беше много важна. Се видя, че леко нервно бехме, но напълно заслужено. Мисля, че тотално надиграхме отбора на Бистрица и се надявам тук на там да влезем във формата, която беше преди един месец, половина-два. Кажи ми, какво стана по време на тези два месеца, за които и ти спомена? 8 мача без успех, 4 загуби, 4 равенства. Не вкарахте гол преди тази среща в три поредни двубоя? Да, може би тежката серия, която влязохме и не изигра лоша шега. И просто явно не бяхме готови за тези мачове. Надявам се да сме си взели поука и като дойдат пак трудните мачове да покажем друго лице. Ти обаче изглеждаше готов за този матч. Поне не престана да сновеш по целия десен фланг. Как се чувстваш в тази схема на игра, която Станислав Генчев като че ли ти дава малко повече свобода от дясно, не трябва постоянно да мисли за дефанзивни ангажименти, а подкрепиш много по-често атаките? Ми почех вече да свиквам. Ние постоянно тренираме. Аз лично се чувствам много добре и се надявам да помагам на отбора. Аз ще давам всичко себе си. Това, което ви предстои сега през международната пауза, първо да починете, след това? Ми трябва работа. Трябва да работим здраво, да въобще да го забравим този матч, защото с Верея ни е вече най-важният матч. Преди това беше с Бистрица, сега вече мислим само за Верея и да покажем, че не е било случайна тази игра и тази победа. Докато се подготвях за интервютата, се замислих всъщност Етър едва ли имаше много какво да спечели от този двубой. Не за друго, защото всички очакваха победа и ако Етър бе сбъркал срещу Витоша Бистрица, можеха да настъпят много сериозни катаклизми. Вие обаче устояхте на напрежението, на натиска. Как премина подготовката ви за този двубой? Много ми е интересно да издадеш от кухнята. Бяхте ли навели глави след поражението в Пловдив? Еми да, очаквахме да победим Истерес. Наистина очаквахме да направим добър резултат с Локото и след като не взехме нищо, имаше малко негативизъм в нас, но треньорския щаб направи всичко възможно да се подготвим добре и да мислим само за матча с Бистрица и явно са постигнали успех. Когато се изправихте срещу тези съперници, които сега ви предстоят извън матча с Верея, след това последва една силна серия от ваша страна. Можете ли да я повторите сега при второто, образно казано, завъртане в първенството и да се върнете обратно към доближаване на топ 6? Лично аз се надявам да вземем даже още повече точки, отколкото първия път, когато играхме с тези отбори. Се надявам да победим още другия матч и да се дигне отбора, защото има сили и има качество този отбор и трябва да го показва. Докъде има сили и колко голямо качество притежава според теб този отбор? Ми, ако направим една добра серия, мисля, че там ще стигнем до поне 6-7, ще се опитаме борбата, но зависи от нас дали ще вземем тези мачове, които сега предстоят. Пожелавам ти го да ги вземете и да се върнете в битката за топ 6. Александър Александров, футболист номер 1 на тази среща.